Община Видин да предостави финансова помощ в размер на 10 000 лева за пострадалите от земетресенията в Турция и Сирия. Това реши днес местния парламент в край Дунавския град. Предложението бе направено от групата от общински съветници от ГЕРБ. Знаете в какъв момент се намираме, да не говорим повече, касае се за наша съседна държава и ситуацията, в която се намираме и постоянно се случват такива неща. В един такъв момент и ние бихме се надявали на такава подкрепа. И тази точка обаче не мина без дебати. Вие знаете, че тази година, като гледам каква е ситуацията, твърде е възможно и май-юни да нямаме бюджет. Може да се вземат част от парите от вашите заплати и да ги, включително и от моите, пак ще направя дарение. Не е проблем това. Въпрос е дали вие искате това да се случи. Вие си правите някакъв тъп популизъм, предлагате нещо, пак ако мога някой друг да ги плати тия пари. Ти имаш 1000 заплата, дай два пъти по толкова. Петров Юли? Да. Не ме предизвиквай. Дарението е индивидуален акт. И всеки сам решава какво дарение да направи. Мен нито един данъкоплатец не ме срещна на улицата и ми каза, аз съм съгласен да направите дарение с моите данъци. Това имам предвид, когато казвам, че не е сигурно какво ще се случи. В крайна сметка, единодушно с 25 гласа за, общинските съветници подкрепиха отпускането на средствата. Така 5000 лева ще бъдат преведени по сметката на посолството на Турция в България. Другата половина от сумата, предназначена за Сирия, ще бъде преведена по разкритата от българския Червен кръст сметка.